И аз от името на случай искам да ви благодаря супер много, че дойдохте, защото с Тихомир от бая време го мислим това нещо как да го случим във Варна. И ако трябва да съм честен, това, което ние предоставяме като място е нищо в сравнение с това да намериш адекватни хора, които да са лектори, както видяхме с него. Така че искам да благодаря както и на вас, но още повече на ректорите, защото без вас нямаше как да стане това нещо, иначе тях просто да се гледаме, евентуално да седим на една маса и да пим и да обсъждаме колко е тегало PHP-то и WordPress-а. Благодаря отново на всички, че го направихте възможно. Надявам се да го случваме по-често това нещо, нали, всеки месец идеалния вариант. И да благодаря на колежката от Шумен, която е колежка и за WordPress, и за Coworking Space-ове, така че ако ви трябва нещо с тези двете, нали, неща, може да се обръщате към нея в последствие след лекцията, предполагам. И Симона, заповядай. Здравейте и от мен. Симона Красева, уеб разработчик от 8 години вече, въпреки че официално от 5 съм на пазара, така професионално с WordPress, от 10-ти клас правя сайтове. И днес ще си говорим малко повече за относно това как да си избираме тема. Много често при мен идват хора, които не знаят как да си изберат тема или са дали сумата и пари за една, втора, трета, пета, десета тема и все нещо не работи, все нещо не е като хората. И това ме мотивира да ви ангажирам вниманието с този въпрос и доколкото мога да ви помогна относно избора на тема. Постарала съм се да бъда максимално кратка, за да не ви отекчавам, като съм събрала най-основното в три основни стъпки. Ще ги разгледаме и след това нагледно, на случайен принцип, ще видим, нали, в избрани теми от платформата, която е най-използвана за покупка на теми. Ще им направим този анализ, който ще разгледаме в слайдовете. Първото нещо, което трябва да сте наясно е ще продавате ли с този сайт или няма да продавате. Защо? Защото въпреки, че днес с ерата на те наречените мултипропоси или теми с широка обхватност за много цели, все още има теми, които не работят. Примерно са направени само за блог и те не се държат добре за онлайн магазин. И обратното. Дори и на шумели теми, просто ако инсталирате, нали, на блог тема онлайн магазин, ще видите, че стандартна функционалност не изглежда така и клиентското преживяване не е същото. Затова първото нещо, което трябва да се отговорите, какъв сайт? Онлайн магазин или уебсайт? И съответно, ако е само уебсайт, какъв ще е? Блог ли, новинарски сайт ли, визитна картичка ли? Това нещо ви е първото, което ще ви насочи. Ако все пак ви се отвори възможност или не знаете как ще се развие проекта, по-добре да се вземете мултипропоз тема и да знаете, че каквото да решите в даден момент, тази тема ще ви е верен партньор. Втората стъпка е най-често задавания въпрос. Платена или безплатна тема? Има ли смисъл да давам пари за тема или няма смисъл да давам пари за тема? Тези функционалности, които си купувам с платената тема, ще ми свършат ли работа или след последния апдейт на WordPress ще се бъгнат? Тук е нощ с две остриета. Първо, платените теми ви дават една свобода. Да не се ангажирате да бъдете уеб-разработчици, ами просто като потребители да можете да ги настройвате съвсем свободно, без да се интересувате кода отзад и какъв, което нас повече ни касае. И за хора, които тепърва прохождат в WordPress и изобщо в изграждането на сайтове, или пък са хора, които са почнали нова работа и ги карат да го правят това нещо, покрай едното да поддържат и фирмения сайт и комуникационните канали, всичко останало, е хубаво да е платена темата, защото ще се чувствате много по-спокойни от гледна точка на настройки и по-бързо ще си отметнете задачките, които са ви цел. Другото, което е платените теми и част от безплатните, но по-скоро платените имат, примерно, версия или те наричат демо.
инсталирате нещо, примерно, и просто заменяте текстове, картинки, цветове, шрифтове и всичко става от само себе си. Това са предимствата. Има и недостатъци, но да разгледаме първо предимствата. Съответно на купените теми, аз ги казах основно, по-бързо се настройват, имате голям набор от готови шаблони, като разработчиците са за погрижили да имате всичко, което ви трябва. Като основа вече, ако искате по-специфични неща, или плагини, или друга тема, или къстъм код. Важно нещо на, като предимство на купените теми е, че предлагат поддръжка. Примерно, установили сте някакъв бък. Вие имате 24/7 саппорт и в рамките, в най-лошия случай, на до 2 работни дни, тези хора, които са писали темата, те ви отговарят и много често дори ви настройват нещата. Така че е хубаво човек да се възползва, след като се го е платил. Добре документирани са, като имат голям набор от информация, кое как става, как се отстраняват най-често срещаните бъгове и нежни съвършенства, които може да предизвика работата на темата в сайта. Има и видеоуроци, които са идеални за начинаещи. По-голямата част от тях са със значително по-добра скорост на зареждане, който параметър е изключително важен за SEO частта. Тоест сайта ви да се визуализира на първо място и всичко да отдавате води пари за реклама, ако не зарежда достатъчно бързо, няма смисъл. И са SEO оптимизирани, което и за скоростта е част от SEO оптимизацията. Тоест самата тема е така написана, че търсачките по-лесно се ориентират и това нещо ви качва позицията в Google, без да давате особени пари. То просто се идва с самата тема. И безплатните теми все пак имат и те предимства. Първото е, че са безплатни. Тоест, ако тръгвате в някакъв проект, който не знаете дали ще стане, не знаете дали ще ви се... дали ще ви е кеф след 2 месеца да го развивате, дали изобщо има смисъл да го правите, моят съвет е да тръгнете с безплатна тема, за да се ориентирате. И съответно вече, когато имате ясна представа пред себе си, да тръгнете да инвестирате, а защо не и това нещо да тръгне да се изкарва инвестицията като време само, за да можете после да надграждате. Безплатните теми покриват този минимум. Лесно достъпни са, те са навсякъде и най-често са в администрацията на WordPress. Т.е. когато влезете в wordpress.org/themes, имате богата гама от теми на най-различни, за най-различни проекти, от които доста можете да се възползвате. Сигурни са, като основното им предимство пред купените, че се обновяват сами. Докато купените искат връзка между акаунти много често, примерно колега е инсталирал на 5-10 сайта, купил един лиценз, пък е сложил темата на 5-10 сайта, съответно първия получава апдейти, другите 9 не. И като почне да се развива WordPress технологията, първия е добре, другите 9 почва да изпитват трудности и си катерят стълбицата на гадното. Така че с безплатните в 98% от случаите няма как да попаднете в този вариант. Защото всичко се е по чапката на WordPress в повечето случаи и се става автоматично. И не само платените имат поддръжка, безплатните също имат поддръжка и имат големи така... Понеже, що са безплатни и лесно достъпни, много хора ги използват и можете да се възползвате от общността, която е създадена. Било то в Facebook групи, било то в страници, било то дори да пишете тикети, отговарят. Въпреки, че има една идея по-тромаво се случва си. Но също са добре. Като недостатъци на безплатните са... урязаните, на наш език казано, или твърде ограничени възможности, които имате. Безплатните теми ви предоставят основата.
най-минимума, който ви трябва, за да имате нещо под слънцето. Оттам насетне, ако искате да надграждате или плагини, но трябва да се пазите да не преувеличите с плагините, да не прекалите, защото в един момент почва да товари сайта и почвате нов сайт от нулата, като се омажи с времето и става нещо лошо. Другото, което трябва да внимавате, независимо платена или безплатна тема, е сега сме в ерата на сайт-билдерите, т.е. строителите на страници. Много трябва да се пазите от това да имате повече от един строител на страници. Независимо с кой строител на страници работи темата, ако вие сте си свикнали с друг, то по-добре си търсете тема с друг. Давам пример, вие си работите с Elementor, обаче темата ви е с UX Builder. Или учите UX Builder, или си търсите тема, която е съвместима с Elementor. Защото иначе пак катерите стълбицата на гавното и проблемите ще започнат. Постарах се да бъда кратка и искам и да разгледаме, има и технически неща, които трябва да гледате, знаех тази теоретична философия, да го нарека, когато си избирате тема, преди да натиснете бутона Купи. Точно освен като визия и функционалност, когато ви грабне и си кажете това е моето, трябва да погледнете и тук отдолу, където са по-техническите неща. И, например, е това каре тук. Кога за последно е обновява на темата? Не повече от един месец разлика спрямо текущата дата. Като гледате също и както сега случая сме застъпали периода, защото преди дни излезе WordPress 6.2, все още темата не е обновена за 6.2. Тоест, изчаквате да се обнови до 6.2 или си инсталирате 6.1 и не обновявате до 6.2. Обновите ли WordPress до 6.2, темата, ако не е съвместима, 80% от случаите има грешки. Добре, айде да бъда добра 50/50. Да ни бъда крайна, всичко е късмет. Ако имате късмет, може да миете метър, в повечето случаи проблемите са на лице. Ако имате онлайн магазин и темата се инсталира съвместно с WooCommerce, трябва също да следите и дали е съвместима и с WooCommerce. Хубаво е темата да е Gutenberg Optimized, т.е. оптимизирана за новия строител на страници, който си идва с WordPress и искаме или не, в един момент ще трябва да свикнем с него, защото си е доста по-добър и доста по-оптимизиран от гледна точка на функционалност, въпреки че визуално все още има какво да се желае. И другото, което е хубаво да гледате, съответно дали имате widget, т.е. джаджи и кога е публикувана и кога е последния апдейт. Нали, като съпоставка. Защо? Защото ако темата, както в следващия случай, е нова, тя е публикувана буквално днес. Много е вероятно, утре да я няма или след месец, когато излезе, или примерно 3 месеца излезе WordPress 6.3, тази тема да не е съвместима и пак почват проблеми. Затова гледайте да първо рейтингова тема и след това да има история. Т.е. поне година-две тези разработчици да са доказали, че не само са направили нещо на килограми, са го зарязали, ами го и поддържат. Хубаво е и с браузъри да е съвместима, но повечето са съвместими. В всяка случая тази, но не е Gutenberg Optimized, което и не пише, че с сайт билдър съвместима ли, не е ли съвместима и общо след пак сте ограничени. И ще завърша с една тема на случайен принцип с темите, която е пример за да кажем зарязана. Защото са я обновявали до 6.1 и после са спрели и вече 2 месеца не са я обновявали. Вероятно, минали месец и малко, чукнем ли 2 месеца, много е малко вероятно да почна да обновявам. Това е мое лично наблюдение, работейки с купените. Те, че гледайте в рамките на месец да е обновявана. Повечето веднага след като излезе WordPress 6.2 в нашия случай, седмица до 2 и се пускат апдейт на темата.
тръгне ли да старее. И другото, което е, ако тръгне да ви старее темата, много често вируси влизат от там. От купени теми, които не са поддържани. И после някой като нас и троши главата, защо има вирус в базата с данни, защо сайта няма нищо в него, пък надвишава процесорното време или лимитите на сървъра. В един момент ви искат някакви луди пари за Manage VPS, примерно, давате ги и това не ви решава проблема. Където да отидете, проблема си седи. Защото използвате ресурсите вследствие на вирус. Така че обновявайте си темите, обновявайте си WordPress и ако има въпроси, съм на среща. Да, това са параметрите, които ви споменах. Да е проверен автор означава да е автор, който се грижи и да има там ли са с change логове или бъгове, които са отстранени. Хубаво е да има такава таблица и да виждате, че периодично този автор отговаря на коментари, на въпроси. Т.е. самите разработчици на темата се грижат за всички вас, които сте я купили. А не да купите нещо, то да е лав, пък да няма никой на среща. И не съм споменала последната точка. Избирайте си теми, които са с писан слайда. Логините за слайдове добавят и да, уау са, обаче бързо се чупят и бавят скоростта. Тъй, че по възможност, нали, не е задължително, нали, не е отвърпиващо значение, но все пак е доста важно да е самата тема да е този граден слайдер. Нали, да е вписан в кода, а не да ви трябва нови плагини, като всички се сещаме за кой. Накратко, това е от мене. Ако имате въпроси, съм готова да отговарям. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да не съм ви отекчила, да съм била кратка и ясна в стремежа си, най-основното да ви го кажа в 15 на минути. И ви благодаря, че ме изслушахте, да. А какви са вариантите, когато примерно на такава платена тема спре да се спрат апдейтите? Нова тема. Примерно използвали сме 5 години, примерно. Да, нова тема. И нова тема означава в 80% от случаите нов сайт. Защото темата е начинът, по който изглежда този сайт. Сменим ли темата, всичко наново се настроива. И не можем да избягаме от това нещо. Още повече, когато са минали толкова години, защото то в рамките на няколко месеца нещата се променят като технология, като дизайн, като технически изисквания, примерно на таксачки. Сега ще видим с изкуствения интелект какво ще се случи, когато бъде внедрени таксачките и как това ще повлияе на сайтовете. Да. И още един въпрос, дали примерно по-високата цена на темата гарантира за по-високо качество, примерно, или по-добра поддръжка или по-добро сило или нещо такова, или по-скоро? По-скоро не. Обикновено по-високо платените теми имат повече функционалности, откъдето идва и цената. Но доколко от тези функционалности вие ще ги използвате и доколко ви трябват, вече вие си го преценявате. Сега разбира се, ако си намерите достатъчно добро нещо на по-добра цена, е супер. Моя опит е, че напоследък спрях да препоръчвам платформата, която разгледахме като библиотека за теми, защото нивото много рязко падна. И по-скоро си харесвам темата и си купувам директно от сайта на производителя. И ви си имам support, имам си всичко много по-бързо, дори да, тук дори да има support, си по-бавно и по-бавно почва да отговарят. А когато имате някакъв нервак клиент, който примерно 10 години е живял в Германия и всичко иска на минутата да става, пък то няма време, то си техническо време да пишеш, да изчакаш да ти отговорят, той не го разбира това нещо, в един момент губите клиент, губите пари и заради трети страни. Вие нямате вина, но няма кой да го разбере. Така че хубаво е, видите ли, че старее, да не чакате 5 години. Даже още на 6-7 месец, защото вероятността да влязат вируси през тази тема, защото много често темите си идват и с плагини към тях.
Стареят темата, стареят и плагините, защото са платени. Викат, не получавате обновяване на темата, не получавате обновяване на тези плагини, които са в пакета. И всичко това нещо е бомба с закъснител, която гръмва. Най-малкото почваме с спам атаки. Мейли се заразяват, всичко... После вече тръгваме и сайтовете да заразяваме и хостинга пишете. Управете си сайта. Други въпроси? Мен ми е интересно. Преди последно, когато съм се интересувал по темата, тогава доста ключов момент беше как ще адаптираме съдържание, понеже нямаше стандартизиран метод. Честно казвам, тогава все още и строителите на страница, между другото оценява страната, няма общици. Не бяха много навлезли и интересно сега с Gutenberg и в блоговете като цяло, това почва ли да връща малко пазарен дял на безплатните теми, почват ли да стават по-функционални и добре изглеждащи или няма връзка? Да. До голяма степен да. Но има още какво да се желае. Gutenberg все още е повече за разработчици, които си повече си пишат нещата. За потребителя не е достатъчно интуитивен, въпреки че функционално е много по-бърз и много по-функционален. Но за потребителя е все още... Не е достатъчно... Не представя достатъчно нагледно това, което правиш, за да можеш да го разбереш. Докато правилно един елемент е много по... Аз бе повече ми любимо, понеже го използвам Gutenberg ежедневно записан съдържание, не за форми на страници, може би там е. Ами да, аз си реших с Gutenberg и така тъп проблем, но който много ми от дълго време не можехме да намерим решение с класическия редактор, да го наричам вече, автоматичното стартиране на видеа. Става с два клика с Gutenberg, а иначе се пишеха някакви кодове, някакви джейлове, от които JavaScript, Java Query и така нататък, където човек може да се спести, защото това нещо е вградено в самия Gutenberg. Най-тъпо, обаче функционално.